Една продукция от професора Виктор. Ако си добър, всеки гледа да те смачка. Ако си лош, всеки те мрази. Ако си преуспил, ще се опитат да те съборят, не може да се угоди за хората, няма спирка. Лицемерието е на вас, душмани. Завистници, на шматки, на буклуци. Кой каквото ми пожелае, да му се връща двойно. Не забравяйте оригинала. Преди за това ще ви мачкам, за да ме уважавате. Защото колкото се правиш на добър, за това аз да ви мачкам, поне да ме уважавате. Действието ми по принцип не хубаво да си лош, но хората това искат и явно предизвикват от тяхната долна омраза, завист и лицемерие. Кая омраза на ман завижден, те народоски, защото колкото повече завиждат, толкова назад туме джана, душманя долни оприн. Кая дили гоги тумари тай. Почмин деден, андо народос, защото вместо те си тумен, а мала си тумен врагора, и то баре последно пенава. Тумен ге спирен, тумен шматки.